Вземи ми парите! Това е камина за ароматерапия, като съм се подготвила и с етерични масла. Най-приятно изглеждащото беше това с портокал. Хайде да видим дали работи. Тайната съставка. Това беше брутално. Обичам навсякъде да ми мирише хубаво и приятно. Готови ли сте? 3, 2, 1. Много е яко. Мириш на мандаринки. Видяхте го как е на светло. Хайде да отидем да видим и на тъмно. Ето можете да видите различните цветове, как оцветяват парата отгоре, което внася още по-голяма атмосфера. Както сами успяхте да видите, този продукт наистина е страхотен. С няколко капки само от етерично масло за 3 лева. Цялата ви къща може да мирише на каквото си пожелаете. Този продукт е топа!